Скъпи приятели, искаме да споделим за сериозна изборна измама. Става въпрос... Остава само седмица до изборите. Напомням, на 9 юни ще има избори за парламенти, за европейски парламенти и след това парламентарни избори няма да има поне 4 месеца. Колко дена има до изборите? 7. По 2? 14. Плюс 1? 15. Номер 15. Искам да споделя... Чакай, че плюя като идиот. За една сериозна изборна измама. Става въпрос за лъжливи данни на социологическите агенции. Това, което казваме е сериозно и ще подадем сигнал където трябва. Някои от вас са гледали и знаете, че ние се спряхме на една предизборна партия с номер 15. за предстоящите избори. Ето коя беше тя. Съмишленици и сподвижници на Божественото семейство, Народна партия Истината и само Истината. Венци и слава на живия Бог, венци и слава на делото на нашия Господ Исус Христос. Амин да бъде. Миньончета, всички в парламента са миньончета. Дайте на Бога слово, за да може Той да си свърши работата.